И да ми се кара как съм карал лошо, как съм карал за скоро. Аз казвам, че не се занимавам, извинявам се, при което единият човек тръгва да му удря през прозореца на колата и там вече стана боя. Нямам какво повече да кажа. Оттам стана боя, т.е. вие им отвърнахте, така да кажем. Така? Ами реално първият удар нанесе на тях, после ние вече слизаме от колата и да. Този спът, той ли удари? Да. А вие него го ударихте след това? Така поне стана ясно сега в Да, после аз отвърнах на удара. А той какви претенции имаше към колата? Само заради шума от двигателя? Само заради шума, при положението, че съм карал с висока скорост, която отричам. С 40 км максимум съм карал. Застана ли някой от тях двамата отпред, за да ви спре? Да. Кой? Съпътника на... Георги? Да, на полицая. Той застана пред колата, така изпря. Всички на документи. Вие спряхте веднага? Поне 2 метра трябва да има. Колко попитахте? Нищо не съм готов. Отворихте Бяха ли отворихте прозореца? Прозореца ли отворихте? Не знаех, че е полицай. Полицай се представи след като се свърши всичко. След като самия инцидент, самия бой, така да се нарече, свърши, тогава полицай си извади значката и се представи. Някой от тях двамата беше ли на земята, паднали от силни удари? Не съм видял. Аз бях ударен в главата, в момента със слизането ми бях изблъскан, ударих си главата в колата и нямам никакъв спомен от самия бой. Тоест искате да кажете, че след като сте ударили с краката си спътника на полицая, вие с крака никой не съм удрял, с крака никой не съм удрял. А как го ударили? С ръка го ударих, дясна ръка, при което човека падна. Тръгнах да си отварям вратата, внимавайки да не го ударя с вратата. И в момента, в който слизам, вече човека, който от земята се изправил и ме блъснаха. Ударих си в главата в колата, в рамката на колата, имам белек на главата, нямам какво повече да говоря. Назад, ако обичате и казвате. Преекспонира ли се случай според вас? Минете нататък, Ще приключим с всичко.